туризъм. Няколко трудни акции за планинските спасители в началото на август се появиха. Напливът на туристи в планините продължава да нараства, а това води до увеличаване на случаите, при които се налага, за съжаление, планинската спасителна служба при БЧК да оказва помощ на пострадали. Антон Чавдаров е с планински спасител и ще ни разкаже повече. Първо от това какво трябва да имаме предвид, тръгвайки на разходка в планината или на някакъв по-дълъг преход с нощувка в планината, до това при възникване на ситуация, има ли някакъв план, по който да се движим. Здравей, Тони! Здравейте, аз се намираме на Бъндеришка поляна, където времето наистина е много приятно, 12 градуса, хубаво слънце пече и това позволява на хора като мен, които няма да се качват по-високо, да са с къс ръкав. Не, разбира се, същото важи и за тези, които тръгват по-високо в планината, защото там температурите са значително по-ниски и може би това е най-коварното, което носи планината в момента. Разликата в температурите от ниската част и високата. При мен е Анди Балевски от Лавинната асоциация, който също е много опитен планинар и знае всичко за планината. Мога ли да кажа или почти всичко? Айде, почти всичко. Разкажи всъщност какво е най-коварното в момента в планината, за какво трябва да внимаваме, тръгвайки на такива пешеходни преходи. Здравейте от прекрасния Пирин. Както може да бъде прекрасен и лесно достъпен в момента, тъй като все пак е летния сезон, той може да бъде и много коварен. Например, дори в най-горещите дни, когато в долината дига над 30 градуса, дори в Банско, което е на 1000 метра над морска височина, на върха на планината, връх Вихрен, може температурата да е под 10 градуса и, примерно, в комбинация с вятър, усещането истинското за температура да е около 5 градуса. Това е много голям шок за организма. Доста от хората тръгват тук съвсем голи, без допълнителни дрехи. Това си е задължително правило. Дори в най-топлите дни, дори да не ни трябва дрехата, трябва да си я носим в раницата. Също така хората трябва да се подготвят преди да се качат. Споменахме връх Вихрен. Той е най-високият в Пирин, 2914 метра. Освен ниските температури, той е доста алпийски. Постоянно се ходи върху камъни. Хората трябва да се подготвят за доста сериозна денивелация нагоре. Около 1000 метра денивелацията от Хижа Вихрен до връх Вихрен. Това е най-лесният маршрут. И съответно слизането също не трябва да се подценява, тъй като обикновено част от проблемите, нали, и травми, глезени, крака, счупвания стават точно на слизането, когато човек се е отпуснал, а и доста се изморяват хората, когато не са подготвени, както казах. Освен измръзване, тези ниски температури горе, как могат да ни се отразят? Чисто на организма, на умората, на облеклото, ако не сме достатъчно подготвени? Престоя дълго време на ниска температура, особено когато не сме аклиматизирани, а сме свикнали с високите температури, много по-бързо се изморява човек, което също е предпоставка за по-бърза умора, съответно може и по-лесно да се получи някаква травма, загуба на концентрация, а горе трябва да сме много концентрирани. Има планински ръбове, които са тесни, близо сте Кончето, едно от най-предизвикателните места за повечето туристи. И там, ако се загуби концентрация, както се казва, в планината всяка крачка е важна. Една крачка е достатъчно накриво да стъпи човек, за да има после проблеми. Друго важно, кога се тръгва в планината? Защото има хора, които закусват, след това леко обядват и тогава тръгват. Правилно ли е това? Най-доброто правило, както и за зима, така и за лято, независимо, че е много по-дълъг деня, е да се тръгне рано. По-добре е рано да приключи прехода по множество причини. Първо, че е по-хладно, особено за по-странните изкачвания, в ниската част на планината си е топло. На билото дори да е студено, още ако се тръгне на обяд в 12 часа, температурата ще е с 10 градуса отгоре, което също е предпоставка за прегряване. Трябва да се носи много повече вода. Принципно е хубаво да ни остане даже вода, за да не се дехидратираме. И тръгванията по обяд са по-подходящи за ниската, гористата част на планината или буквално за по-кратки преходи до 2-3 часа. 2-3 часа е доста време, особено за по-неподготвените хора в планината. Последно, видяхме няколко тежки акции в последните дни. Какво да не правим, за да не се озовем в такава тежка ситуация? Знаем, че единият човек е тръгнал да слиза по улей, който въобще не е бил правилния, другия пък се е подхлъзнал.
Какво да не правим в планината? Еми, като цяло, генерално, докато има хора в планината, ще има инциденти. В момента сме в най-натоварената част от летния сезон. Всички, които не са дошли на планината, в тези две седмици идват и е нормално при присъствието на толкова много хора да има инциденти. Докато има човек в планината, ще има инциденти. Но като цяло е много важно да не се надхвърлят възможностите на групата. Основните правила, да не се ходи сам. Спомнил си, не си спомнил някой маршрут някой път, еми да си го провери още веднъж или като не е сигурен да не предприема съответния маршрут. Да се отиде с по-подготвен, да има някой поне по-подготвен, но и той трябва да има преценка за възможностите на по-слабите в групата. Казахме да се тръгва по-рано, за да приключи по-рано прехода. Сега влизаме в частта от годината, в която има вероятност за следобедни превалявания. Те може да са свързани с гръмотевици, дори и с ограшица, градушка. Това са неблагоприятни условия, особено в Пирин, където при най-малката влага камъните от много добре държащи на обувките стават хлъзгави като лед. Тези неща трябва да се имат в предвид. Също така, дългите маршрути трябва да са много добре преценени и не всеки ден е подходящ за тях. Анди Балески, който сега тръгва на планински преход, да му пожелаем приятно изкарване. Планината е страхотно място, особено и може би единствено, когато сме подготвени. Ако не сме, то тогава тя може да се превърне в едно неприятно приключение, така че бъдете внимателни. Да, затова беше полезно и това твое включване, Тони. Антон Чавдаров с конкретни съвети от Планински спасител за това какво да имаме предвид, когато решим да направим разходка или по-дълъг преход в планината. Благодарим на Антон Чавдаров. Уважаеми зрители, с това слагаме финала на днешното предаване. Утре обаче ще ви очаквам отново, точно в 9, с анализите и коментарите по всички водещи теми от деня. Хубав и спокоен ден да имате. До утре сутрин.